Кметът на община Пирдоп Ангел Геров, заедно с кметът на село Душанци Златка Кънева и председателя на Общинския съвет в Пирдоп Васил Кафеджиев, дадоха кратка пресконференция пред местни медии по-рано тази сутрин. Повод за срещата с медиите е разменената кореспонденция между община Пирдоп и няколко отговорни институции за разрешаване на проблема с водоснабдяването на село Душанци. Както е известно, след изпълнението на интегрирания воден проект на селото през 2013 година, все по-често започна да става прекъсване на водоподаването в село Душанци, дължащо се на въздушна възглавница. Вече месеци наред от ВИК дружеството в Пирдоп, което е на подчинение на областното дружество, отказват или отлагат отстраняването на проблема. Министерски съвет разпорежда да бъде направена щателна проверка относно ситуацията, която се е създала на територията на община Пирдоп. Визирам най-вече водоподаването в село Душанци. Същото подобно е писмото и на областния управител като председател на ВИК асоциацията за проверка на случаите, които зачестиха в Душанци. Трябва да бъде ясно, че нашите правомощия като кметове и председател на Общинския съвет се свеждат до това, че ние можем да подадем сигналите до компетентните органи и да искаме тяхното съдействие. Този проблем в Душанци не е от вчера. Той е от 5 или 6 години. Но ВИК не ги интересува. Правиме всичко възможно. Надяваме се този път да има задействане на институциите, които да задължат ВИК София област да си върши работата така, както трябва. Така, както всеки един жител на община Пирдоп си заплаща коректно сумите към ВИК, така и те трябва да си доставят услугата, която по закон им е вменена, качествено. Сигнали за сериозното положение с липсата на вода в Душанци са подадени от общината, както до ВИК Софийска област, Министерство на регионалното развитие и благоустройството, Министерство на околната среда, така и до служебния министър-председател и областния управител. Кметът Ангел Геров съобщи още, че възнамерява да подаде сигнал за бездействието на областния ВИК оператор и в районната прокуратура. Пълното интервю с кмета Ангел Геров може да гледате веднага след емисията или на сайта средногорие.bg.